Понеже използвахте няколко форми, нали, така, че сме две отделни неща. Първо, много важно нещо искам да кажа. Аз лично гледам на партията като лиценз за явяване на избори. Въобще тези отживелици, партийни клубове, ОФЕ с нали, нисък наем, дет ги правят на кафененца и се събират разни пенсионери и си говорят, това нещо отживелица от миналото. Както виждате, ние работиме почти изцяло в интернет пространството, но е много важно да се виждаме и с хора по места, защото така се намират участниците. Аз гледам лично на това, което правиме вече 20 години, като на движение, мувмент. И това е основната идея и единствения начин да се пребориме с централизация, с авторитарност, с това, което става в Европейския съюз, да ни налагат това, което са ни налагали през комунизма,